Доброто с посветил наш в 8 сутринта. След повече от 13 часа обсъждане и спорове, депутатите приеха промените в изборния кодекс. В последния момент народните представители се съгласиха пропорционалната система на гласуване да отпадне за следващите редовни парламентарни избори. По думите на вносителите от Има такъв народ, по този начин ще се даде време за изграждане на мажоритарна система за гласуване. От ГЕРБ настояваха системата да бъде приета веднага. Твърдо срещу мажоритарния вод се обявиха от левицата машинно гласуване в големите секции в страната с повече от 300 гласоподаватели, но не и в чужбина. Там обаче ще могат да се създадат секции при 40, а не при 60 подадени заявления за гласуване. Централната избирателна комисия ще има 15, а не 20 члена, предлагани от парламента и назначавани от президента. За да влезе в сила новия кодекс, той трябва да бъде разписан от президента на страната или съответно спрян от него и върнат в Народното събрание. При одобрение кодексът влиза в сила от датата на обнародване в Държавен вестник. И днес се задържа положителната тенденция с намаляване на броя на новозаразените в страната с коронавирус, спад и в броя на хората, които се нуждаят от болнично лечение. 1237 са новите случаи на инфекция с COVID у нас за денонощие или близо 8% от направените над 16 000 теста. В болница са 6824 души, от тях 682 са в интензивни отделения. 90 души са починали през последното денонощие, 2881 са излекувани. Близо 27 000 души са вакцинирани през изминалите 24 часа. Така общият брой на вакцинираните е вече над 803 000, а хората получили две дози са над 207 000. Отварят отново зелените коридори за вакцинация до 10 май. В София има 4 места за свободна имунизация в Пирогов, ВМА, Света Анна и Александровска. В ВМА имунизацията ще е с ваксините на Pfizer и на AstraZeneca. Не е необходимо предварително записване. В Пирогов през делничните дни ще работят до 17 часа. Работното време на вакцинационния център в ВМА е от 8 сутринта до 16 часа, а в празничните дни от 9 до 13 часа. Продължават и вакцинациите съгласно националния вакцинационен план. Директорът на Пирогов, професор Асен Балтов, каза в студиото на Денят започва, че след 10 май се очаква да има пренасищане с ваксини и всеки ще може да си направи имунизацията. Мобилни екипи след 15 май ще започнат да вакцинират по места. Той смята, че планът да бъдат вакцинирани по 50 000 дози дневно е постижим. В момента, в който влезат и еднодозовите ваксини в употреба, това наистина ще стане още по-бързо и ще нарасна тези случаи. Ако искаме да има масова и бърза вакцинация, тя трудно ще стане през личните лекари само. Затова и смятам, че тия вакцинационни пунктове, които се отварят и тези зелени коридори, които в момента ще действат в рамките на 10 дена, имат своето значение. Трагичен инцидент в Израел. Най-малко 38 души загинаха, над 100 са ранени по време на религиозен фестивал в град Мерон. Десетки хиляди се бяха събрали в Галилея за празника Лаг Баомер. Първоначално се твърдеше, че се е срутила трибуна, но това беше опровергано. Смята се, че част от поклонниците са се подхлъзнали при слизане по стълби, с което е настанала масова паника сред хората. Така се е стигнало и до стъпването. Най-тежко пострадалите се превозват с хеликоптери. Очаква се на място да пристигне и премиерът Нетаняху. Това е най-голямото масово събитие в Израел от началото на пандемията. Многохиляден протест в чешката столица Прага срещу президента Милош Земан. Около 10 000 души се събраха на митинг с настояване за незабавното отстраняване от длъжност на държавния глава. Противниците на Земан го обвиняват в проруски възгледи, които според тях нямат място в страна от Европейския съюз. Повод за недоволството стана изказване на президента в неделя, при което той заяви, че не непременно Русия стои зад взрива в оръжен за склад през 2014 година. Знаете, разследването на инцидента предизвика шпионски скандал, който оттегна отношенията между Прага и Москва. Беше намесено и името на България, тъй като сред взривените боеприпаси е имало и такива собственост на българския оръжен търговец Емилиан Гебрев.
Бразилия надхвърли психологическата бариера от 400 000 смъртни случая на COVID-19. Така страната все повече се приближава до САЩ, където жертвите на вируса са 560 000. Само за ден в Бразилия са регистрирани около 70 000 новозаразени. А според медици, вина за ситуацията в страната имат властите и в частност президента Джир Болсонаро, който в началото на пандемията беше против въвеждането на карантинни мерки в Бразилия. Засилен трафик се очаква днес по пътищата на страната заради началото на празничните дни, както и засилено полицейско присъствие. От АПИ предупреждават за гъста мъгла в района на Сандански, а още вчера от МВР предупредиха, че ще следят за нарушения по всички пътни артерии в страната. Особено ще се следи за превишена скорост и употреба на алкохол. Полицията ще следи и за спазване на мерките в храмовете по време на празниците. Днес е Разпети петък, най-тъжният ден в християнската традиция. На този ден Христос е разпънат на кръста и се разделя с земното си битие. Вярващите пазят най-строг пост като знак на съпричастност с страданията на Божия син. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро! Днес времето ще бъде предимно слънчево, но в сутрешните часове в низините и котловините видимостта ще е намалена. Минималните температури тази сутрин са предимно от 5 до 10 градуса, максималните между 24 и 29 градуса. След обяд ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и главно в планинските райони отново ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Възможно е и да превали и прегърми и на места по Черноморието. Температурите по крайбрежието ще останат по-ниски между 15 и 18 градуса. В планините слънце е до обяд и краткотрайни валежи от дъжд и гръмотевици на много места след обяд. Ще духа умерен, временно силен вятър от запад и югозапад. Температури в курортите от 13 до 18 градуса. Към Балканите от югозапад се пренася топъл въздух и температурите ще станат по-високи от обичайните за края на април. Времето ще е слънчево, значителна облачност и валежи ще има само в крайните северозападни райони. Дъжд ще вали обаче на много места в Западна Европа, а сняг в северните райони от Европейска Русия и на Скандинавския полуостров. Над Централна Европа облачността ще е разкъсана, над много райони значителна. В района около Алпите ще има краткотрайни валежи. У нас в събота и в неделя ни очакват топло време. Дневните температури в отделни райони ще достигат и дори надхвърлят 30 градуса. Следобедните часове, главно в Западна България, е възможно да превали. В началото на следващата седмица температурите вече няма да са чак толкова високи. Ще има следобедни, краткотрайни валежи, придружени и от гръмотевични бури. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.